Здравейте, казвам се Илияна Василева от България. За клиниката разбрах от мои близки и познати. Реших, че ще потърся повече информация в интернет. Намерих и от първия път от това, което прочетах, нали, за самата клиника, реших и бях убедена, че това е нещото и клиниката и мястото, където аз трябва да се оперирам. Направих тази крачка и не съжалявам. Препоръчвам на всички. Много съм доволна.